Казвам се Мария Йорданова, майка съм на 2 деца, щастливо омъжена, живея в град София. Завършила съм специална педагогика, имам опит в социалната сфера, работила съм като социален работник, докато през 2016 година не се роди синът ми, второто ми дете, който вследствие на увреждане е с детска церебрална парализа. Като специалист в тази област бях сигурна, че ще се справя с нуждите на детето ми, но не очаквах каква промяна ще има за цялото ми семейство. Всъщност се оказа, че родителите също имат нужда от реинтеграция в обществото, защото като грижещ се за дете с увреждане, ти загръбваш собствените си нужди. Превръщаш се в придружител. От Мария се превръщаш в майката на Сами. Това означава, че имаме дете с увреждане, което има нужди, и имаме майка, която е останала с детето с увреждане вкъщи 24 часа, 7 дни в седмицата, която също има нужди. Когато разбрах за диагнозата на детето ми, търсех група, с която да се идентифицирам. Тъй като моето дете е с физическо увреждане, но без интелектуални затруднения, не намерих такава. И затова реших, че ще създам тази фондация. Така през 2020 година се роди фондация за децата с церебрална парализа. Нашата идея е да подкрепяме родителите в този труден процес на промяна, защото промяна ще има, ще дойде след време. Но до тогава ще трябва някакси да се справяме сами. Мен всички ме наричат вечния оптимист. Аз съм винаги оптимистично настроена към бъдещето и знам, че обществото ни се променя към по-добро. Затова ние с моите приятелки, други майки на деца с увреждания, решихме, че ще се опитаме да дадем тази глътка въздух на другите майки на деца с увреждания, които нямат възможността да отделят достатъчно време за себе си. Идеята дойде от нас, майките на деца с увреждания, но тя беше доста добре прегърната от Столична община и община Оборище, които ни предоставиха това помещение съвсем безвъзмездно. Всичко, което се случва в момента тук като ремонт и всичко, което предстои да се случи, е благодарение на фирми, частни лица, които също са за идеята. Това ще е място за споделеност, подкрепа и преквалификация, както и ще се опитаме да бъде и за промяна на физическо и духовно ниво на родителите като цяло, а с това, разбира се, ще подобрим семейната среда, за да може децата да растат в здрава и стабилна семейна среда. Когато създадох фондацията, я създадох с някаква лична кауза. Всъщност в процеса се оказа, че не съм подготвена да осъществявам цялата тази дейност, защото си се оказа доста трудно за един просто родител на дете с увреждане, който знае за проблема, но всъщност не е професионално подготвен. Инициативата ми дойде като сламката, за която се хванах, защото бях на път да се откажа. Когато разбрах за инициативата и се включих, всъщност започна моя втори живот. Започнах да се обучавам, да се вдъхновявам, да се мотивирам, да правя връзки с много други хора, които вече са успели, с организации, които са с дългогодишен опит, които ме накараха да повярвам в себе си, в собствените си качества, които предложиха абсолютно без проблем подкрепата си. И всъщност след инициативата, след попадането ми в инициативата, се роди идеята за самото място на мама и започнах по-активно да действам в тази посока.